И какво става, хора, в нещо видео ще играя Fortnite за 180 секунди. Така, нека започнем. Вече сме в Battle Bus и сега видим къде ще скочим. Така, мисля да скоча в Dusty Dogs. Ето тук. И нека да видим дали ще успея да победя тази игра. Само 38 човека са в лобито. Така, и скачаме. Мисля, че малко прибързах, но все пак ще успеем да стигнем до Dusty Dogs. Така, ще се пусна глайдера. Така, сега мисля да направя стратегията, в която просто да успея да стигна по-бързо. Така. Вече сме в Dusty Dogs и мисля да падна ето тук, в ето този гараж. И за сега не намирам нищо. Знам, че съм малко слаб, но не съм играл играта от 5 месеца. Така ще се опитам да се представя добре и умрях. Естествено. Сега ще ребутна отново, просто не паднах на добра локация. Наистина, хора, не знам още къде я падна. Ето те още във въздуха ма започват, да. Аз нямам нищо. Да. Те човек ме отрепаха във въздуха. Така, ще мисля да отида в тази къща. Къде е това? О, хора, това май няма оръжие. Не, взе оръжие! Не. Аз съм на малко. О, убил го! Има лилав райфъл. Окей, баш аз съм на много малко хилд. Виж ми трябва... Мисля, че тук някъде имаше медкит. Моля се, дай ми медкит. Не. Добре, поне ми даде граплър. Така... Тук също има чест. Сега тук до мен чувам човек. Проблемът е, че нямам помпа. О, не. Аз съм дет, аз нямам помпа. Това беше от нещо видео, хора. Убиха ме, така че се абонирайте за канала. И оставете по един лайк на това видео. Благодаря ви и чао ви, до нови срещи.